в този час. Разбрали български програма. Не се плашете, не е драма. А китка от стихове и песни за вас, родители чудесни. Тази замета е ужасно. Дори в палата ти е да ти е тяхно. Хубаво е да пред баба, дори от пестиска от слаба. След хода пече свислотен, трудова чепо, добър ден. Дарина кизва с глава и отминава след това. Ала веднъж, лисна весел летен дъжд. И под един жълт балкон откиха двамата под слънце. Място дойде за те, загубих те преди.
Нещо ми се плаши, мисля за сестричка
голям и искам много акта с мама. Моя татко всичко може, няма нищо да отложи. Подарува ти си помага. Мама казва, може мечта, ала не винаги е така. Оставим се тук и сега. Татко може? Моя татко може. Да брои? Да брои, да плани очи. Агаби. Мляко купили? Не, но купих круш. Ама ти речи не месо, но за какво те прачи час? Хем те няма близо час, хем на всичката отгоре, круша се летава толи. Ще се пръснам чака тя. А сега готови обяд. Днеска ще ядем сървули. Няма! Круши зех не чули. Здрави и силни, честни ръце, законен урок за прима се почива, държата поднесено свива. Ръцете си подай, с тях
мен играе на крайница, а тя кълпешката цял ден. Си ми е най-добре. Свобода и пълна давам. Свобода и пълна давам. Навръщане като час. Защо ме задължават? Аз като цял да бъда аз. Мама каза, баба каза, нека кажа и аз, че обичам да танцувам. Всеки ден да друзя
Ако бях знам, щях да се женя за момиче, което никога как от дяби от баболечки, чакам да живея в апартамент, в който мога да играя на топка и да развъждам риби в ванна. Ако бях голяма, щях да се омъжа за момче, което никога не клевети и не се бие. На децата ще купувам еднакви балони. Сам може най-голям, защото аз съм майката. Браво! Ah!
от нас. Надяваме се да сте се позабавлявали. Децата имат за вас и още по една изненада.